Здравейте, скъпи приятели! Днешната ни беседа ще бъде посветена на актуалните проблеми на нашето съвремие. Актуалните проблеми, които за голямо съжаление ние, успявайки да ги анализираме в предходните си беседи, ние се оказахме като едни лоши пророци, които всичко, което предвидяхме като опасност, всичко, което предвидяхме като реални възможности за ескалация на напрежението, създаващи предпоставки за унищожение на цивилизацията, на човешката цивилизация, за съжаление се оказахме напълно прави. И за още по-голямо съжаление не бяхме чути от никой, дори с едно изключително пренебрежение се отнасяха към нашите анализи. И след като никой не чува гласът на разума, естествено, че бесовете се развихриха. Виждате какво става в международен план, виждате какво става в вътрешно-политически план, виждате какво се случва навсякъде, във всяка една област на нашия живот. Нека да погледнем какво се случва в макрорамката, в света. От една страна, конфликтът между така нареченият цивилизован демократичен свят и Русия, който, разбира се, в медиите се отразява като конфликтът между Русия и Украина, той продължава да набира скорост. Продължава да набира скорост и се развива в една ескалационна крива, която по никакъв начин не дава основания да се счита, че скоро може да се търси конструктивно разрешение. Не забравяйте, че в този район, в районът на бойните действия, са някои от най-големите, всъщност най-голямата атомна електрическа централа, Запорожката атомна електрическа централа, тя е най-голямата в Европа. Тя е там. Не само тя. В района има още изключително опасни енергетични и не само енергийни, инфраструктурни обекти, които при евентуална атака грозат с застрашаване не само в екологичен аспект, но и в екзистенциален аспект целия регион, а по последиците си могат да се окажат глобална заплаха. Спомнете си Каховската така енергийна система, на която беше разрушена само преди няколко месеца, беше разрушена язовирната стена. Толкова буклук и тиня се изсипаха в плодородните земи надолу. Страшна работа. Там е нещо, което стотици, може би хиляди години няма да може да бъде възстановено. Не забравяйте и друго. Там, според експерти, в дънните слоеве има утаявания, включително от Чернобилската АЕЦ. Така че с този разлив, какво и как се е получило, те първа ще се оценяват щетите. Защо ви го говоря това нещо? Защото тази екологична и хуманитарна трагедия може да се окаже само прелюдия към нещо по-далеч по-страшно. Защо считам така? Защото конфликтът се задълбочава. Както казват старите класически аналитици на войната, «à la guerre comme à la guerre», което означава «на война като на война». Тази война придобива все по-уродливи форми. Тя придобива вече терористични така вектори на действие, при които страните не се свенят да използват каквито да било мръсни, подли, коварни номера от реквизитът на специалните служби, само и само да придобият някаква, да се здобият с някаква дори междинна форма на превъзходство. Мигновено, моментно, тактическо или стратегическо, каквото и да било. Но това е ситуацията. Можем да очакваме всякакви нива на ескалация. Защо? Защото от едната страна Русия няма ход назад. Тя няма как да се върне. Нека не забравяме, че срещу Русия не се изправя Украина. Това е една глупост, една мантра, която се повтаря тук, разни говорят ценностите на това, ценностите на какви ценности. Там става дума за едно противостояние
на изтока и запада, ако приемем, че изтокът се олицетворява от Русия, а западът от Украина. Само, че нито Русия е толкова източна, нито Украина е толкова западна. Ако в Украина ценностите на запада се представят в чистия си вид, то тези ценности са доста жалки. Извинайте, там има изгорени живи хора, там има страшни издевателства на цели групи от хора, там имаше цели зони, които се опитваха да ги превърнат в концлагери. Но не това е темата, към която искам да насоча вашето внимание. Това е само един штрих. Темата е за огромните рискове пред човечеството. Забележете какво се случва в Средният изток. Израел, всички, които са следили моите беседи, знаят дори в вашите така писма, във вашите сигнали тук до нас, становище, които изразявате на мейла, имаше много такива, които ме укоряват в пристрастност към Израел. Че говоря с симпатия за Израел, че говоря, игнорирайки техните негативни практики в борбата им, там в акцията, която военната операция в Газа и така. Не, аз не говоря с симпатия или с антипатия. Аз говоря с факти. Когато ви казах, че Израел прави това, което неминуемо трябва да направи, за да оцелее, аз имах предвид това, което те съградиха. Израел, еврейският народ, е един много изстрадал народ. Изстрада през хилядолетията народ, който обаче си взе поуки от страданията. И взимайки си поуки, той каза така: на никой не му пука за нас. Защо па на нас трябва ни пука за някой друг? Разбира се, цинично. Цинично, но верно. Изградиха държава. Държава, която е абсолютно военизирана, държава, в която има нулева толерантност към корупцията, но държава, която е в двата си основни вектора. Външна политика и вътрешна политика е насочена към едно основно нещо. Оцеляването на еврейската нация, превръщането и в незаобиколен фактор в международните отношения и чрез могъщи лобистки структури, осигуряване на лоялност от страна на водещите правителства в света по отношение на техните действия. И разбира се, вече тук по стар еврейски обичай започват и да измъкват от всякъде едни финансови ресурси. Дали го одобряваме или не това нещо, това е съвсем друг въпрос, но това е факт. Кое обаче прави впечатление? Като всяко нещо, което няма коректив, защото израелската армия в региона, в Близки изток, тя няма коректив. Тя няма реална сила, която да може да й се противопостави. Нито като ниво на техническо оборудване, нито като ниво на организираност, нито като ниво на международна подкрепа за всичко, което прави. Но вие забележете какво става. Те убиват с ракета на другия край на региона, в резиденцията му, някакъв лидер, не някакъв, е основният водачът на движението Хамас. Убиват го с ракета в резиденцията му. Още ракетата не е, така да се вика, пушика от нея. Не? И в щатите, в Белия дом, катме. Те имат право. Веднага. Света вече е много по-хубаво място за живеене след смъртта на Хания, казват от Белия дом. Може би смъртта на Хания, Исмаил Хания, който беше водачът на Хамас, може би за определени сили и структури е желана важна цел. Важна военна цел. С оглед на развитието на конфликта, още ако си спомнете миналата година, октомври, атаката срещу Израел, предприета от Хамас, която па се превърна в повод за една абсолютно драстична по своите размери и методи акция, която унищожава десетки хиляди палестинци, включително и деца в домовете им, разрушени болници, да е страшна работа, погром. Но, така ли е, че, както ви казах, Израел си е осигурил международно лоби, което по никакъв начин не допуска, ма не допуска въобще да се така да проникне, да се промъкне в световните медии някаква нотка на осъждане на израелските действия. Ето това изиграва лоша шега, защото всяка една безконтролна власт, без коректив, тя се превръща в извращение, тя изражда принципите, в името на които е била изградена.
Израел започва да губи чувство за реалност. Израел започва да губи чувство за отговорност. Израел се опитва да въвлече Съединените щати в една война, в която веднъж завинаги да реши хилядолетния, не дайте да мислиш това от сега, хилядолетния проблем между персийските царе и еврейската държава. Още ако прочетете Талмуда, Стария Завет, библейските писания. Там ще видите за хилядолетията на противостояние между перси и евреи. Персите в наше време, това е държавата Иран. Тя пък пое по пътя на след Ислямската революция, пое по пътят на така изграждане на общество на основа на принципите на Исляма. И така нататък, и така нататък. Противостоянето е факт. В последните десетилетия това противостояние е изключително изострено. Сега забележете ефектът на доминото в средният и близък изток. Веднага Ердоган свика огромен митинг в Истанбул. И на този митинг той казва, че турската държава няма да остави така палестинските така бедстващите палестинци и може да обмисли вкарването на турска войска в Израел. Вие представяте ли си каква кощунствена мисъл изрече Реджеп Таип Ердоган? Вие представяте ли си за какво става дума? Господин Ердоган, бидейки президент на държавата с най-мощната армия в НАТО, се признато от всички експерти, след Съединените щати, разбира се, е армията на Турция. Тя е най-многобройна, най-добра е снабдена така с технически нововведения. Не забравяйте, че турския военно-промишлен комплекс през последните 15-20 години достигна висини, които са немислими. Немислими. Цялата западноевропейска, без Англия, разбира се, без Великобритания, извинете, цялата западноевропейска военна индустрия не може да достигне нивото на производство и на техническо обезпечаване на армията, което достига турския военно-промишлен комплекс. Само да дадем класическия принцип с безпилотните самолети Байрактар, които обърнаха не една и две, ходят на не една и две военни кампании. Спомнете си какво се случи в конфликта между Азербайджан и Армения. Така в Нагорни Карабах конфликтът беше изцяло решен в смазващото превъзходство на азербайджанската армия. Разбира се, с военни съветници от турската войска, но с байрактарите, турско производство и обезпечаващите ги наземни радиолокационни комплекси. Всичко това Турция сама произвежда. Всичко това дава на Турция самочувствието, че тя е една военна сила, с която трябва да се съобразяват. Но забележете, никога досега турски ръководител не беше излизал извън, нали, риториката за това как трябва те по мюсюлмански там да се подкрепят и други, това е ясно. Но никога не беше излизал извън официалната линия на Съединените щати и, разбира, и НАТО по отношение на конфликта в Близки или както те го наричат Среден изток, конфликта Израел-Палестина и околните арабски държави. Никога не беше намеквано за военна интервенция. Тоест, ако можем да кажем така метафорично, Рубиконът е преминат. Скъса се една нишка, която поне формално говореше за единство на Североатлантическия алианс по ключови световни проблеми. Безспорно, най-сериозният проблем в света е проблемът в Близки и Среден изток. Проблемът Израел, арабски свят. Израел, мюсюлмански свят. Защото, искам да ви обърне едно внимание, слушах сега някакъв аналитик голям по телевизията, говори и там около него всеква там група експерти дърторът, как арабския така сектор нямало Израел да остави така без евентуален отговор в Иран. Значи в Иран арабски сектор няма. В Иран има основно преобладаващо
персийско население. Те са мюсюлмани, но не са араби. Има голямо азербайджанско малцинство в северната част, има и голямо кюрдско малцинство. Това е. Другите са в рамките на статистическата грешка 2-3% прекосили. Така че, когато говорим за конфликт в Близкия или Среден изток, както го наричат, пак повтарям, в аналитичните структури на Евроатлантическия алианс, трябва да знаем, че това не е арабско-израелски конфликт. Това е израелско-ислямски конфликт. Затова и Турция, в която няма кьорав арабин, Турция също се ангажира с тези на този етап само воинствени речи, но те са прелюдия към нещо далеч по-голямо. Веднага израелският външен министър направи нещо, което не е характерно за дипломат. Той изказа една мега глупост. Той каза, бе, той като ги говори така Реджеп Тайип Ердоган, да си спомни, казва, така говореше Садам Хюсейн, как свърши той. С това нещо той зачеркна. Ама зачеркна всичките усилия на лицемерната европейска и американска политика и дипломация да изкара, че сблъсъкът, смазването на Ирак. Забравяйте, че там жертвите от американско-натовската агресия, не беше официална структура на НАТО, беше коалиция на желаещите. Ти желаеш ли да се включиш? Ми желая, заповедай. Не желаеш? Сега ще покажа как ще почнеш да желаеш. Така стана коалицията на желаещите. Започнаха едни тормози и изведнъж коалицията на желаещите се разрасна много. Барабар Петко с мъжете и ние по едно време се включихме там частично с някакви поддържащи, което между другото предизвика големи насмешки в аналитичните структури, но това ще го говорим по-натам. Така, всички тези гадости, помните ли Колин Пауъл? Колин Пауъл сега е вече позабравен. Колин Пауъл беше държавен секретар на САЩ. Държавен секретар на САЩ. Преди да стане държавен секретар, с страхотна военна кариера. Военна кариера безупречна. Този Колин Пауъл отиде в... Накъде да е? А пред Генералната асамблея, Общо събрание на ООН. И замахам така едно такова стъкълце. Вика, там пулка, виждате ли? Това е проба от оръжия за масово поразяване, бактериологични и химически оръжия, които Садам Хюсейн разработва, нашите специални служби, така го сочи. Нашите специални служби успяха да вземат проба. Ето, това е доказателство. Това е доказателството. Този архилъжец, този примитивен лъжец, защото ако това наистина е средство за масово поразяване, той трябва още там. Самите Secret Service никога няма да допуснат държавен секретар на САЩ да имат достъп с такова някакво стъкълце, което представете си, че счупи. Я си представя, че беше Байден. Той се спъва на всяка крачка. И падне и се счупи. Значи оставете другите. Те с другите на импук. Ма държавният секретар на САЩ ще даде фира. Кой ще го остави? Няма. Това беше ясно, че има някакъв физиологичен разтвор или какво го знае. Мога да са му били капките за очи в него на този Колин Пауъл. Но, изведнъж, спомнете си какво случи в нас, политкоректните. Леле, значи Садам имате ли? Садам няма нищо. Садам първо беха подкупени генералите му по време на техното посещение в Лондон, когато пък се договаряха едни условия. Там е така дълга и широка историята, но целият свят беше убеждаван, че Садам Хюсейн е смачкан. Над 1 милион човека. Над 1 милион човека бяха избити от тази интервенция. 1 милион човека жертви. И повече. Само при първите дни на бомбардировките и на това загинаха 120 хиляди човека. Така, не говоря за военни. Военните, те се предаха веднага тия иракските военни. Значи жертвите бяха предимно сред цивилното население. Над 1 милион се оценява от обективни източници. Официалните твърдят, че е половин милион. Да приемем, че са половин милион. Да приемем, че са 50 хиляди. 50 хиляди човешки живота. Това е малко ли? Това е малко. Не е малко. Един живот. Един живот, когато е несправедливо отнет. Това вече е ужас за цялата човешка цивилизация. И те, които ви говорят за ценности, да знаят, че цялата инвазия, която беше... разбира се, като отиваха там, си признаха, абе, станала е грешка. Ми, той е немало такива поразяване. Добре, като е станала грешка, кой ще върне животите на тия?
Като стана грешка, оня дето размахваше ампулката, какво стана? Нещо мислите, някаква санкция? Няма такива работи. Няма такива работи. И какво се получи? Днес Израел призна, че цялата тая операция била организирана от тях чрез могъщите лобистки израелски кръгове. Защо? Защото Садам запашвал Израел. А, прегледах информационните масиви от онове. Абсолютно никъде няма и намек за това. Но днес Израел призна. Ужасяващ гаф на израелското външно министерство. Защо ви кажа? Когато няма коректив, те се самозабравят. Независимо дали е Израел, дали е Русия, дали е САЩ. Няма никакво значение кой. Всеки, който няма реален коректив, с който да се съобразява, който да го държи на штрек, той деградира. Деградира израелската външна политика. За американската не говорим. Тя отдавна е посмешище вече. Тя се гради само и единствено на мощта на самолетоносачите и ракетните системи, които обезпечават тяхното могъщество. Доларът, който обезпечава финансовия контрол и финансовото могъщество на Съединените щати, това са трите кита, на които всичко така се гради. На които всичките тия нашите тук политкоректни типове започват да... Всеко, което им се подаде пръстче, те започват да го облизват оттам. Да. И сега, както ви казах, това, което се случва, не вещае нищо добро. Реджеп Тайип Ердоган не е някой самодеец или някой току-що навлезе в политик, някой като тия нашите самодейци тук, които изведнъж гледат, ай, дай сега да кажем така, да кажем. Не, при Реджеп Тайип Ердоган има много, много пластове на политиката. Пластове, които се разкриват пред обществеността едва тогава, когато той реши, че това е необходимо. Той не е казал нищо случайно. Той не е казал нищо погрешно. Тепърва ще следим развитието, но отново ви казвам, нищо добро не вещае това, защото забележете. Турция и Иран, те са естествени врагове. Те си враждуват столетия. Турция като продължително Османската империя, разбира се. В същото време, точката, обединителната точка в техните външни политики става кое? Става противостоенето на Израел. Забележете сега, към тях веднага се присъедини Азербайджан. Азербайджан, на пръв поглед, държава, която няма особено влияние, откъснала се от Съветския съюз, не е така. Не е така. Президентът на Азербайджан, Илхан Алиев, той е изключително амбициозна фигура. След като издигнаха лозунга «Един народ, две държави», забележете, на официално ниво вече издигнат лозунга «Един народ, две държави», т.е. азербайджанците са признати за тюркски народ, което безспорно са, и в религиозен смисъл те са идентични. Изключително близки са с останалите тюркски народи по култура, по бит. И в политически аспект те вече казват един народ, две държави. Забележете, процесите на интеграция вече са достигнали до една квази-конфедеративна структура. Какво им предвид? Някой ще каже, то не знае, не е обявена. Не, не е обявена конфедеративната структура. Но забележете, пълният синхрон и допълване в външно-политически аспект и взаимопомощ във вътрешно-политически аспект. Азербайджан е държавата, която разполага с огромни находища на природен газ. А както казахме, природният газ е горивото, заради което се водят войните в момента. Да, да, след какви глупости ви говорят тия за ценности. Ви няма такива ценности. Има да е, но ценностите са материални, не са тия духовните, за които ни дърдорят тук. Тие говорят ви по телевизията, да, духовните ценности на западната цивилизация. Да, духовните, ама тичат гранта да си го вземат, който е чисто материална ценност. Не е особено духовен. Така. Сега. Какво друго обаче се случва на същия този фон? Израел не случайно атакува и прогонва палестинците от Газа. Не случайно. Оказва се, че в крайбрежието пред Газа са всъщност ситуирани някои от най-големите находища на природен газ. А, кое дефинира европейската индустрия
като започваща да се спуска по ненадолнището на неизбежният и, за съжаление, може би необратим срив. И започва нещо много просто. Откъсването на Европа от евтините енергийни суровини, разбира и основно природен газ, от Русия. Сега виждате ли лицемерието на Запада, когато казват, всеки е свободен, ние не налагаме на никого мнение, всеки е свободен да защити позицията, която счита правилна за него. Кой е? Фон дер Лайен ли ще ти защити позиция или ще ти даде право на плурализъм? Бе, глупости на търкалета ще ти даде. Значи, всичкото това лицемерие прикрива страхотния натиск върху всеки, който би си помислил да има становище различно от това, което върхушката в Брюксел, съгласувано с Съединените щати, налага като единна позиция. Не, не се заблуждавайте. Те не се така притесняват да прибегнат и към терористични средства, методи. Че мислите, че стрелбата срещу Фицо, Робърт Фицо, беше случайна? Но няма такива работи. Няма нищо случайно в тия неща. Случайно е, че не го убиха. Стрелбата с пет куршума в него от упор. Това си е заговор. Тук има от специалните служби, пробиви. Има много-много неща, които може да се организират на много високо ниво. Някак си тихо мълком така остана на страна това, че той, който стреля, живеел с украинка, па тая украинка била свързана с незамско и така, така това не се говори. Но, какво се случи? Робърт Фицо, той пазе, че оцеля. И този Орбан продължиха да настояват за своята собствена позиция. В интерес на собствените си страни. Те доказаха. Доказаха, че собствените им държави имат интерес да се продължи така достъпа до евтините руски горива. И успяха, сега вижте лицемерието, успяха да си договорят в Европейския съюз изключение. Изключение от общите правила на санкции, тъй като техните икономики са зависими от тези и тези доставчици от Русия на природен газ, които не могат да бъдат заменени в близко бъдеще без огромен разход и при крайно неизгодни условия. Сега не забравяйте, Унгария, както и Словакия, те па нямат достъп на море. Те няма откъде да им се докарва американският този природен газ, който всъщност е по съвсем друга технология. Той е много по-скъп. Той се кара с едни танкери, с гъстен природен газ, пък там има едни сложни процедури, по които той се привежда оттечно в газообразно състояние, пък оттам се пуска по интервью. Изключително тежка, скъпа процедура и скъп крайен продукт. Това е скъп крайен продукт, бидейки в енергиен план. Основата на всяка една стока, която се произвежда, той пък води до изключително скъпи цени, скъпа себестойност на произвежданата продукция, тя пък става неконкурентоспособна и ето ти готов срив, икономически срив на тия държави. Но Орбан, както и Фицо след него, успяха да се възползват от тази ситуация, в която макар и лицемерно Европейския съюз каже да, всеки е свободен да защитава своят интерес. И те защитиха своят интерес. Да, Европейския съюз им позволи да продължат да получават гориво от Русия. И сега забележете лицемерието на тия подлеци. Обаче пък оня, палячото от Украина, как се казваше, Зеленски. Да, той, аз не го обиждам. Това му е професията на той. Той е палячо. Палячо, който се занимаваше така с евтини клоунади. Евтини. Не говоря за такива клоунади, които изкуството на клоунадата в цирковото изкуство, то е нещо много, много сериозно. То е евтин палячо. За този палячо, изведнъж казвам, аз ви спирам, понеже пък тръбопровода минава през Украина. Аз ви спирам, горивото. И Европейския съюз каза, ми оправете се, той има право да го спре. Значи, имате право да получавате, обаче ви спреме пътя. Как ще го получават? С лястовички ли? С какво ще го получават тия гъста? И ето какво се случва. Лицемерие, подлост, напрежение. Това напрежение, разбира се, ще избие в нещо. В момента Робърт Фицо и Виктор Орбан са поставени до стената, ако говорим метафорично, от страна на европейските бюрократи. Разбира се, вие си мислите, че Зеленски ще смее да спре на страна от Европейския съюз горивото без да получи така зелена светлина от
висшите американски и европейски бюрократи. Как ще смее? Той няма да смее да плюне до обувките им. Обаче, край, няма да ви дам. И европейски ми, той е прав. И как е прав? И как е прав? Така, и като се сложи и това, че взривиха и двата тръбопровода, газопровода, по които се захранваше най-голямата, най-голяма по това време, европейска индустрия, промишленост, немската, Европа в икономически план е на ръба на срив. На тотален срив. Представете си за какво иде реч. Европа е на ръба на тотален срив. Как започна този срив? Това ще ви кажа. Този срив започна с изграждането на целенасочена стратегия за елиминирането на Европа като самостоятелен фактор от Белия дом и Съединените щати, когато Ангела Меркел, преди 15 години, повече, може би малко, може да се намери речта и в открите, когато тя каза, Европа вече е промишлен гигант, съпоставим с всички най-големи икономики на света, превъзхождаща огромната част от тях, и Европа ще трябва да играе все по-голяма самостоятелна роля в международната политика, включително като изгради самостоятелна армия. Край. Баба Меркел мина червената линия и автоматически започна тази кампания. Защото Европа е бедна на енергийни ресурси. Тя е богата на много неща, но енергийни ресурси могат да дойдат от бившия Съветски съюз. Това е Русия от една страна и кой е другата? Отдолу през Турция, респективно Азербайджан. Защото Турция свой газ няма. Има, но минимални количества. Турция е изградила един хъб, гара разпределителна, така да кажем, в който ресурсите от Русия, Азербайджан, Казахстан, отзад, от всичките тези азиатски републики отиват и захранват Европа. Сега, очаквам скоро време нашите допедавци да сложат и тук опит, да направят опит да блокират Турски поток, защото пък от тук също отива през Сърбия за Унгария природен газ. От Унгария, разбира се, и Словакия. Направят ли тази глупост, нашите олигофрени просто ще затрият бъдещето на България. И ще ви обясня защо. Защото според международното право, международен инфраструктурен обект, в който са инвестирани огромни средства и е изграден съгласно действащото законодателство, както вътрешно на страните, през които преминава, така и международно правни аспекти на този проект, т.е. с оглед на това, че преминава през неутрални води, преминава през неутрални територии и така нататък, и така нататък. Та, всяка държава, която изградила такъв инфраструктурен обект, има право да го защити, включително с военни средства. Да, да, това е малцина го говори, всъщност почти никой не го казва. Но това е, може да се отворят на ООН в устава, там е казано при кои случаи, как една интервенция оправдана, какво се случва. Сега, това беше и един от капаните за Русия. Взривяването на Северен поток 1 и 2, взривяването трябваше да се превърне в този капан, в който Русия, отреагирайки, да реагира с военна мощ не срещу Украина, а срещу страните, които реално са го взривили, и оттам вече международния конфликт да ескалира извън това, за което Русия беше подготвена тогава. Сега може би вече е подготвена. Не забравяйте, че когато се случи това, президентът на Русия Владимир Путин направи нещо, което някак си остана незабелязано. Не остана незабелязано от нашите тук поплювкоци, но не остана незабелязано в Съединените щати. Поставена беше в първа степен на бойна готовност стратегическата авиация и ядреният арсенал на Русия, извинете, на бившия Съветски съюз. Той целият ядрен арсенал е в Русия. Това отрезви, много бързо отрезви тия главанаците, които си мислеха тук, ние ги превъзхождаме стократно в конвенционални оръжия, не знам си колкократно в това, в това. Когато заиграе ядреното оръжие, всичко това се превръща само в статистика. И то крайно незначителна статистика. Сега, тук искам да отворя една много важна скоба. Преди време една дискусия следих по медиите, в която едни всезнайковци такива, бивши комунисти, които сега са евроатлантици, разбира се,
много така с сериозно изражение обясняваха как голямата грешка на Украина, че си предаде атомните оръжия. Значи първо, Украина никога не е имала атомни оръжия. Значи първо, да бъдем наясно. Да бъдем наясно. Това са дърдорковци, които или не познават международното право, или не познават устава на ООН, или, а невероятно наистина не го познават, или не са в състояние да мислят. И, както казах, подава им се определена линия на поведение и те по тая линия вече играят. Те, ако им се каже, заставаш пред телевизията по леопардов бандаж и започваш да подскачаш върху бюрото в студиото, той това ще направи, стига да е, нали, някакси политкоректно. Но нека да говорим сериозно. След разпадът на Съветския съюз, спомнете си, че в Беловежката гора, това е една резиденция, в която резиденция се срещат тримата ръководители на вече дишащият на изкуствено дишане Съветски съюз, но на основните три републики. Украинската Съветска социалистическа република, РСФСР и Беларуската Съветска социалистическа република. Респективно Кравчук, Шушкевич и Елцин. Тези тримата, така големи както се наричат, подписват едно, то така и остава в историята, Беловежкото споразумение за прекратяване съществуването на Съветски съюз като международно правен субект. Сега забележете, разпадът на Съветски съюз в този момент придобива юридическа форма, но която е процес. Това не е еднократен акт. От тук натам следват вече според действащото съветско законодателство процедурите в съответните парламенти, в съответните ръководни органи и структури на тези държави. Но така или иначе процесът вече задейства. Това споразумение от Беловежката гора или Беловежката пуща, както я наричат руснаците, украинците и беларусите, това споразумение се превръща в основата, което е признато в международно правен аспект. И какво казва това? Освен всички други там дърдореници, има едно много важно нещо. Русия, РСФСР, продължава съществуването си като универсален правоприемник. Правоприемник на Съветския съюз е РСФСР. Следователно, по всичките съглашения на Съветския съюз за неразпространение на атомното оръжие, по всичките съглашения за ограничаване на разполагането на стратегически въоръжения, по всичките съглашения за ограничаване на определени специални такива военни подразделения и военни технически така средства, страна е Русия. По силата на това, всичките ядрени оръжия от Съветския съюз, които се намират на територията на държави, които вече след разпада на Съветския съюз излизат извън територията на РСФСР, подлежат на незабавно връщане в Русия. Истината е, че Русия тогава няма пари това да бъде извършено веднага, защото това е изключително сложен процес. Процес, който изисква много финансов разход. Русия по време е в тотална разруха. Тя и сега е в разруха, но тогава е в ужасяваща разруха. И това, което се случва с предаването, за което сега говорят тия на атомните оръжия на Украина, това е именно международно правен акт, който следва от всичките действия по разпадът на Съветския съюз. Защото без това разпадът на Съветския съюз не би бил пълен. Ето това е действието, с което Украина се освобождава от своите атомни оръжия. Защото те никога не са били свои. Никога не са били украински. Те са били съветски. След разпадът на Съветски съюз те остават руски. Руски, които са на територията на други държави. И следва да бъдат върнати. Нима американските оръжия, които са в Германия. Атомни оръжия в Германия има. Нима тия оръжия са немски. Те са на територията на Германия, но са си американски оръжия.
По същия начин, оръжията, атомните, които остават след разпада на Съветския съюз в Украина, те не са украински, те са съветски. И по силата на това, че Русия, бидейки страна по всичките договорености, както с Съединените щати, така и с НАТО, така и с много-много други страни, включително и в рамките на уставът на ООН, взетите конвенции, които са приети за неразпространение на атомното оръжие. Всичко това изисква незабавно то връщане в, на атомното оръжие в страната първоприемник на Съветския съюз. Тема кой ви ги разкаже тия неща тук? Ей, Украина, ако не си беше дал атомното оръжие, какво щеше да стане? Какво щеше да стане? Глупости на търкалета. Некой щеше да им позволи да управи. Глупости. Не забравяйте, че Съединените щати по това време, значи 90-те години в началото, все още републиканците управляваха. Републиканците, не забравяйте, с всичките си тежнения насам, натам, това да правят, това да се възползват, републиканците винаги са били здравомислещите. Не случайно републиканската администрация е дала най-големите в стратегически аспект водачи на Америка. Не случайно по времето на Ричард Никсън републиканската партия даде основите на тази външна политика, която срина в крайна сметка Съветски съюз и осигури господството на САЩ, което по демократите попиляха, чрез доктрината, управленската доктрина в международен план на Хенри Кисинджер. Гений! Гений на международната политика. Добър, лош, гений. Та, да се върнем на това. По това време Съединените щати бяха управлявани все още от републиканците. Демократите с какво останаха известни? Дайте да видим. Да вземем последните републиканци. Джон Кенеди, не го броим. Той човека не може да си завърши мандата. Там доста трагично. Но да видим. Изхвърлиха с серия от интриги, с невероятни действия на дълбоката държава. Изхвърлиха Ричард Никсън. И кой се върлиха? Джимми Картер, този безспорно интелигентен човек, безспорно много подготвен, но крайно неподходящ за президент. Абсолютно срив след срив в международната политика на САЩ. Той обаче направи нещо, голяма услуга на дълбоката държава. Той докара Збигнев Бжежински, патологичен русофоб, който негова си работа такъв ще да има виждания за Русия, но той изхвърли на буклука основните постулати на доктрината Кисинджер. Оттам започна сривът. Веднага, Съединените щати за 4 години загубиха, колкото за 40 години са загубили позиции в международен план. Хоп, веднага се върнаха републиканците. Роналд Рейган, възстановиха се принципите на кисинджерската международна политика. Актуализираха се насоките за борба и Съветски съюз след 10 години се срина. Край, приключи, нямало. Но, в началото на 90-те години вече фамилията Буш. Те виждаха за какво се случва. Не забравяйте, че те по никакъв начин не се набъркаха пряко, косвено разбира се много, в процесите на разпад. Защото опасността да бъдат мобилизирани при евентуална външна интервенция, мобилизирани имунните сили на руския народ, беше за тях много-много опасна. Много-много сериозна и реална опасност. И тогава те казаха да се разпадат, ние ще се възползваме, но няма пряко да се набъркваме. И когато, защо ви казвам това? Защото именно тяхната администрация подписа споразуменията, с които споразумения Украина, финансирано между другото от Съединените щати това, Украина предаде ядрените си оръжия, атомните установки и всичко на Русия. Да, така е. Това не ви го казват, но това е така. Защо? Защото републиканците винаги са водили изключително мъдра, изключително добре обезпечена теоретично, концептуално и материално, и в материален план финансово политика. Което не може да се каже за демократите. Какме, нека да видим, значи Джимми Картер. След Джимми Картер, кой демократ дойде? Да ви припомня. Дойде този Бил Клинтон. Бил Клинтон остана в това, че навираше пурата си в органите, да не говориме там, какви на стажантките. Да, заради това, че намериха петно от спермата на Бил Клинтон върху роклята на Моника Люински. Спомните ли си? Това никой не го говори вече. Тега, той вече стана абсолютно манипулируем. След няколко месеца бомбардираха
Югославия. Може да е съвпадение, може да не е. Не знам, но с това остана известен. Бил Клинтон. Неговата шизофренна съпруга, която се напълваше, тя стигна до държавен секретар, така и не можа да стане президент. Хилари Клинтон. Барак Обама. Барак Обама, абсолютно нищо. И да не говорим сега за патологията на това старчето тук, Джо Байден. Тук виждате за какво се случва. Човекът, той е много симпатичен човек. Много симпатичен. Но неговото място е да си почива, да си пише мемуари и така. Виждате, що издевателстват над него. Издевателстват над този човек. И сега, ако мога да така кажа един стар каламбур, на времето казваха какво е било в Съветския съюз. В Съветския съюз, казва, след смъртта на Брежнев, казва, Брежнев показа какъв трябва да бъде водачът на Съветския съюз. След него дойде Андропов. Казаха, Андропов показа какъв не трябва да бъде водачът на Съветския съюз. След него дойде един Черненко, един, който никой не го помня, че каха, а с Черненко се показа, че може и изобщо без водач. Видите, един я показа какъв трябва да бъде, другия какъв не трябва да бъде, а трети показа, че може и без водач. Това беше Съветския съюз, който беше в период на разпад. Дано с Съединените щати да не стане същото, защото Джо Байден показа, че Съединените щати могат и без президент. Абсолютно. Абсолютно. И това не е някакъв случайен страничен ефект от неговият избор. Не, самият избор. Джо Байден беше именно част от този проект. Дълбоката държава овладя всички лостове за управление по времето на Джо Байден. Между другото, се сещам, че тъй като те не се спират пред нищо, за да осигурят още някой друг мандат за своето господство, говоря за дълбоката държава, четах, че когато сега разследват опитът за убийство, покушението срещу Доналд Трамп, което съвсем случайно го пропусна, съвсем случайно закачи ухото му. Вие представете ли си, това е микронно отклонение. Това е отклонение, което Господ го е спасил, този републикански кандидат за президент с най-големи шансове. Но се сещам как във връзка с агресивните така маниери на поведение и агресивните предложения за всевъзможни атаки в международен план, във вътрешно-политически план, това Хилари Клинтон беше наричана в медиите, забележете, от некога да е, само преди няколко години, като Хилари Клинтон. Да, така е наричаха. Та, това, което се случва в Съединените щати, когато управляват демократи, той е катастрофа не само за Съединените щати, той е катастрофа и за света. Говоря след Втората световна война. Това, което обаче в момента може да се случи, може да постави човешката цивилизация на ръба на оцеляването. Дано да не се стигне до там. Дано здравият разум да надделее. Но, както казваше една тук известна приказка, един каламбур по столичните улици, казваше, а дано, ама надали. Така. Сега да погледнем какво става вътрешно-политически план. Вътрешно-политически план тук се разпиштолиха. Всякакви типове, структури. Стана немислимото. Кое е немислимото? Немислимото беше да се стигне до разцепление в ДПС. Вие представяте ли си? ДПС не успяха да разцепят такива ключови играчи. Вече забравени. На времето Осман Октай. То Осман Октай. Някой помня ли го сега? Не, чат пат се появява като аналитик. Бре, аналитик. Кво анализира? Той си знае. Но той Осман Октай беше много крупна фигура в началото на 90-те. Един от така лидерите. Още с авторитет от времената на социалистическа България. Елиминиран. Опита се да направи някаква алтернатива. Събра пет човека, те не стават и кръчмата да идат. Отказа се. Помните ли този другия, след което Ахмед Доган, той като един изключително мъдър ръководител, изграждаше водач, който да управлява
в оперативен план, но мига, в който този водач се отклоняваше от неговите насоки, той беше автоматично елиминиран. Некои вече помня ли ги всичките тия, които се отцепваха, които изведнъж започнаха. Ние сега с страшния си авторитет сред традиционния електорат. Сега, традиционния електорат, това е един ефемизъм. Това е един ефемизъм. Всички знаят, че ДПС е политическа партия, която е насочена основно към тези части от народа, които са с мюсюлманско вероизповедание и с турски етнически происход. Това е, няма какво да се говорим, няма какво да се лъжим. Това било, това било. Значи всички знаят. Дали ще го наричаш традиционен електорат, дали ще го наричаш някак друго. Това е. ДПС поради това е уникална в политически живот на България. Защото кой какво прави? Те си имат един гарантиран електорат, който им гарантира минимум едни 8%. Минимум. Те под 8% някак. Той да иска, не може да падне под тях. И оттам нататък вече надгражда в зависимост от конкретните тактически или респективно стратегически съображения. Това го превръща се в неизменен фактор. Помнете си, примерно, ония Драгалевски Мургавелко, който излезе и каза: ДПС е проклятието на прехода. Глупости, проклятието на прехода си ти, бе. Ти, който унищожи българската индустрия. Ти, който съсипа, който превърна подкупа в най-прекия път към успеха в икономически план, в политически план и в административен план. Ето това е проклятието, а не ДПС на Доган. Но, да се върнем на фактите. ДПС през всичките тия години бяха правени опити от кой ли не, от какви ли не структури. Между другото, голяма част, включително с подкрепата на чужди специални служби, имаше разследване. Вие помните ли къде се кри един, специално няма да му кажа името, когато се разкри опитът му за преврат в ДПС, кри се в турското посолство. В турското посолство се кри. Той човек, вместо неизлизан оттам да бъде арестуван, му се даде трибуна в нашите телевизии. Даже па си спомням тук, той създаде някаква партия, която взе в рамките на статистическата грешка, там колко взе, 1000 гласа, не знам дали взе, няма значение. Въобще не мина ни парламентарна бариера, ни нищо. Даже имаше един така известен, помните ли, имаше един тип, сега го забравиха. По-точно не го забравиха, той мина в забвение, за да бъде изчистено. Значи времевия период, който е нужен да се забравят мерзостите му и пак да се вкъде. Един имаше Евгений Михайлов. Той пък стана активист на тази партия. Тази партия, която вече не криеше, че изцяло с турско финансиране, изцяло с целите, които турската външна политика преследва в България. Да? Той е. Евгений Михайлов. Беше там активист. Беше водач на листа. Или водач ли беше? Разбира се, няма никакво начинато. Така не, че ни един от тия не влезе никъде. Сега пак го гледам, че чат пак се появява вече с някакви нови, така претендиращи за морален коректив, такива реплики в публичното пространство. Това означава, че започва да се пуска лакмуса, да се види дали обществото е позабравило мерзостите му и пак да се. То същия стана известен на времето, ако спомняте, с една до ден днешен неизяснена съвсем афера, когато действащият президент, тогава се каже президент, скоба председател на България, на Република България, Петър Младенов беше изкаран, че казал по-добре танковете да дойдат. Дали го е казал? Пай да го е казал. Някакви безумия, но това беше използвано. Веднага се даде повод. Оранжевата там революция или каква беше революция се направи. Там седеха едни, наприха кочина пред сградата на администрацията на президента. Наприха там всеки мръсоти. Така обаче това били демократично ми. Демек, ние другите дет не сме били там, не сме демократи. Това бяха 300 човек. 300 човек! 300 човека, аз ако ръка мога да ги организирам, какво тогава? Обаче 300 човека, всеки мога да ги организира. 300 човека беха така носителите на новото и хубаво. Свалиха Петър Мъв и какво направиха? Е тая кочина, в която сега живеем. То не, че без него нямаше да стане също. Но, така, за какво ви казвам? Тие всичките с пряката подкрепа на турската държава, с пряката подкрепа на турските специални служби, финансирано там, не можаха да дори леко сътресение да направят в ДПС. Помните ли този, окажем име, този Лютви Местан,
Когато, да, той имаше един изказ. Той, между другото, бил учител. Изключително елегантен изказ. Той можеше да те заблуди, че е така човек, на който може да се вярва. Глупости. Глупости. Абсолютна пионка на съответните структури, на чужди служби, на чужди политики. Но, така или иначе, опита се да отцепи от ДПС. Структури, партии, нищо не може да направи. Нищо. Прави, забравиха го. Някой вече не... Чат пат се появява във връзка с някаква катастрофа направи там. Там някакви хора, даже не знам, а имаше смъртен случай. Не е толкова важно. Но, дори този така лустриран, такъв едно, с едно лустро, много така мазно. С един изказ, който за голяма част от хората с така, дори с хората с нормално образование, недостижим изказ. Той, помните ли, какви такива фрази, какви изказни средства ползваше чужди на бълшинството българи, интелектуалец. Интелектуалец с специална подготовка, с добро финансиране, нищо. Нищо. Нуль, както казват немците. Нула. Не можа да направи нищо да отцепи от ДПС. Но, какво се случи изведнъж? ДПС е разцепено, или поне някакви процеси текат. И то се хвърли ръкавица пряко срещу Ахмед Доган. И от кой? От Дилян Пеевски, веднага зад него застанаха тия път, какво да ги споменаваме, то от Данчо, къде беше крупи едно време. Данчо Цонев. Е, тия същи. Значи сега забележете. Предимството на ДПС беше в това, че те не даваха отчет никому. Те до ден днешен не дават отчет никому. Какво искат това си правят? Значи тук скритата заплаха е такава. Веднага ви казват, ние сме гарант за етнически мир. Вижте какво става по света. Вижте как държави, които до вчера бяха процъфтяващи и в икономически, и в социални, всякакъв аспект, тия държави бяха съсипани чрез разпаване на етническата връжда. Ние, ДПС това каже, ние сме гарант, че това няма случай в България, затова не ни пипайте, да не ви пипаме ние. Това е, приятели мои, кой каквото ще ви говори. Това е формулата на така влиянието на ДПС. И наистина, няма друга сила, която с щакване с пръсти може да докара едни 50-100 хиляди човека на жълтите памети, където иска. Вие видяхте ли какво стана, когато този другия мерзавец, как беше този син на ярки комунисти, който се стана явен демократ, извинете, да, Христо Иванов, Ицо Иванов. Това е абсолютно неуспешно адвокатче. Казвам го не с неуважение към адвокатската професия. Ами аз съм адвокат и едно от нещата, които най-много ценя в правната система, е статутът на адвоката. Но, за съжаление, има и такива, които само имат етикет, че са адвокати, иначе нищо адвокатско не правят. Та това същия така тип. Помните ли, като се изсипа на Росенец там? Което, между другото, беше страхотен пиар ход. До тогава никога... Там има един при него, един дебеличик, той писал слабна много, един къде беше Мирчев. То па никой не го знаеше. Никой не го знаеше. Той сигурно от техна двора, ако излезе, некой не го познае. Обаче изведнъж с тази акция станаха страшно известни. Страхотен пиар ход. Но какво се случи, което някакси се игнорира? На другия ден викат, ние ще се върнем, за да направиш. Се върнете ли? Бам, 10 автобуса с така хора от, как ги нарекаха, традиционният електорат на ДПС. Дойдоха там и казаха, ние сме за мир. И чакайте, никой не е поставя въпроса дали няма да има мир. Значи, тук важно е какво не се казва. Те застанаха с едни знаменца. Викат, ние сме за мир. Демек, аз си ходи, защото си тръгваме и мира свършва. Вижте, това са скритите заплахи, които са много-много важни. Които не трябва да се забравят. И до там край пит. Некой, той седи си тази резиденция, седат си бариери, седат си там всичко. Но, добър лош, Доган е фактор, който осигури стабилността на България през всичките тия повече от 30 години на прехода. Той е факторът, на когото България до голяма степен дължи това, че не е запалена искрата на етническото противостояние. При нивото на българската армия, при нивото на българските специални служби, при нивото на българската жандармерия, една такава искра ще означава нищо повече или по-малко от това. Край на съществуването на самостоятелна България. Или поне край в този вид. Ахмед Доган, добър, лош, възхваляван, хулен, къвто ще е. Ахмед Доган, по каквито и да е причини, той
преодоля изкушението това да се случи в България. И не го допусна. И сега, то обаче, още от времената на мултигруп имаше навика да се заиграва с всеки икономически субекти, които носят изгода. Помните ли още, имаше едно негово участие в тогава още шоуменът Слави Трифонов не подозираше, че ще става политик и при него гостуваха всички политици. Така и помните ли, при него гостувах Ахмед Доган. Прочутата му реплика, абсолютно изпусната в публичното пространство, за обръчите от фирми. Значи това го каже български политик от нормална партия. Той е политик. Айде, си отиваше в политическото небитие, спокойно да си разказва спомени там пред блок. При Ахмед Доган, да, писаха насама там, не. Защо? Защото там, в неговия традиционен електорат, нещата са съвсем различни. Това, което в нормалният политически живот е минус, при тях е плюс. Това, което, забележете, значи, който иска да елиминират от българския политически живот, му изкарват някакво досие, дали е реално, дали не е реално. Дали, ето, например, и казват, той е бил свързан с българските комунистически специалности. Ей, заклеймяваме го и така. По този начин България се лиши от много качествени общественици, които имаха потенциала да се превърнат в истински държавници, милеещи за бъдещето на България, за добруването на българския народ. Беха заклеймени. Най-красноречивия пример. Сещам се за... Помните ли, имаше един вицепремьер и министър на правосъдието, наш колега адвокат преди това, Хари Анчев, Харламби Анчев. Това е човекът, който, забележете, за 3 месеца успя да обърне крайно негативната тенденция на европейските мониторингови доклади от крайен песимизъм по отношение на реформата в България към първият и до сега, между другото, единствен позитивен доклад въз основа на спешните радикални мерки, които взе за 3 месеца. Той успя да постави правната реформа на такива основи, които вече да я превърнат в реално действаща институция, гарант за правата на гражданите. Реално правосъдие можеше да означава, че всеки български гражданин ще се да се чувства защитен по отношение на своите основни права, по отношение на свое имущество, по отношение на своите участия в обществено-политически живот. Всичко това Харламби Анчев направи за 3 месеца. И по този начин позитивният доклад, то може да се намери, 97-ма година края, на европейските мониторингови служби, даде висока оценка на България. Веднага лицето Иван Йорданов Костов и там с прякото участие, да си, на Богомил Бонев, който после и той беше изритан, видяха в него конкуренция, авторитетът му, способностите му, всичко това, което можеше да направи, да засенчи техните планове за България. Опа, той имал досие. Добре, дайте видим какво има в това досие. Човека предяви иск и казва, нека да се види, в това досие има искане да бъде вербуван. Няма нито един негов доклад, нито едно негово участие в каквато е било дейност на специално. Няма да има, той има досие. Смениха закона специално, който казва, има, нема доклад, щом има досие, той се счита за съпричастен. И така беше елиминиран. Да, го като пример. Такива като него имаше не един и двама. По този начин се отприщи възможността на всички тия около Иван Йорданов, Костов, първоначално и Богомил Бонев, Евгений Бакърджиев, после па се изпокараха помежду си, после стана страшна там бъркотия. Но първоначално те бяха обединени да не допуснат можещи, знаещи и енергични хора, които да застрашат техния модел. Така. Обаче в българския политически живот има една партия, ДПС, в която това да си бил съпричастен към специалните служби на комунистическия режим, дори е предимство. Доставим страна самия Ахмед Доган. Ми всичките тия другите, вижте. Доставим тия, които се отцепиха от него. Ми те също бяха свързани с комунистическите служби. Но това е предимство. Да, даже мога да ви разкажа как те казват. Те казват, да, нашите лидери, те са успели да изиграят и комунистически специални служби, като са инфилтрирали в тях. Вижте колко хитро. Така. И както казах, това, което в нормалния политически живот е минус, в ДПС е плюс. Какво се случи? Лицето Иван Йорданов Костов реши да елиминира основният му противник в икономически аспект, главния секретар на СДС. Сега, не забравяйте, че СДС при Иван Костов от коалиция, широко спектърна коалиция, обединяваща партийни структури
от най-различни политически виждания, най-различни политически концепции, обединени обаче в основните принципи на демократичното общество, основано на пазарната икономика, на свободните избори, на свободното сдружение на хората. Във всичко друго те имаха различия. Които различия? Примерно, Демократическата партия на Стефан Савов виждаше в един аспект нещата. Алтернативата Социалистическа партия на професор Николай Василев в друг. Радикал демократици в трето. Имаше всяка екогласност в четвърто. Всичко това и така нататък. Там имаше гражданска инициатива на този там Любов Собаджиев. Всичките тия бяха обединени в... Там имаше и политически партии, и сдружения с нестопанска цел, които имаха своето обществено влияние, как примерно Комитетът за защита на Русе, който после прерасна в екогласност и така нататък и така нататък. Но всичко това, когато дойде на власт лицето Иван Йорданов Костов, беше зачеркнато, беше създадена политическа партия. Тая политическа партия, ръководена от Иван Костов, имаше главен секретар. Главен секретар беше кой? Спомнете си, Христо Бисеров. Сега никой не го помни. Христо Бисеров, заедно със своят паш, те бяха като... Он му беше като Санчо Панса, до него се върти постоянно, Данчо Цонев. И двамата, когато изведнъж стана горещо, защото Костов не просто елиминираше своите противници. Костов изваждаше за тях всичко, което има и ги унищожаваше. Политически им предвид. И помнете си как унищожи Бакърджиев. Бакърджиев, който беше самовлюбен. Аз, спомнете си, аз съм шефа, валяка, шефа на политическия щаб, шефът на изборния щаб. Аз осигурих. Ти ли осигурих? Айде, приключваш, изчезваш. Так, аз, валяка изведнъж, стана такава валяче за боядисване. Да, такова. Не беше вече никакъв валяк там да минава по... Бояджийско валяче се оказа, че бил. Ами, Богомил Бонев, най-могъщият министър на вътрешните работи. Операция, Комар 2, Комар 3, така отлете като бълха. Това се случва. Иван Йорданов Костов така. Но, имаше един по-голям хитрец от него. Той по-голям хитрец от него беше Христо Бисеров. Той видя на къде отиват нещата, видя, че тръгват, хоп, и се залепи за Ахмед Доган. Залепи се за Ахмед Доган. Като видяха какво става, там се прилепиха всякакви. Помните ли го това? Той пък почина преди няколко години. Костадинов. Там, Камен Костадинов. Прилепаха се всякакви използвачи, всякакви такива нагъждачи, които викат, тук е много годбе. Значи, осигуряваме делаверата да тече, осигуряваме, има за нас, има за ръководство на ДПС, всички щастливи, всички има. И никой не го пипа за нищо. Що ще го пипа? Това е ДПС. Така. Спомнете си, когато излезаха за Христо Бисеров нещата. И той, помните, само си вижте кадрите, то ги има още докато не са ги отделили. Аз съм ги записал. Значи той, ма като посран, като тия дет ги дават в рекламите там, дето има разстройство. Как се бързо-бързо изчезна от трибуната на парламента. Тък-тък-тък-тък-тък. Тича. Отиде се. Веднага прокуратурата повдига едно нефелно обвинение. Абсолютно нефелно обвинение. И той опа, изправя той, че аз съм си вече доказано невинен. Аз не знам дали е бил виновен, дали не е бил. Но обвинението беше абсолютно нефелно повдигнато срещу него. Там имаше една прокурорка Бецова, имаше, това е специалния екип на Цацаров. А, Цацаров. Той е мега подготвен юрист. Ето Цацаров, това, което виждаме в момента в прокуратурата, е пряка последица от неговите действия. Включително назначаването на Гешев и последващото му елиминиране, разбира се. Но, да се върнем на ДПС. И така, ДПС постепенно започна да става един притегателен център за всеки такива, които извън ДПС не биха взели не място в парламент. Не бе, изобщо не говоря. Не биха били назначени за портиер в парламент. Вие мислите, че Данчо Цонев може без ДПС да влезе в парламента ли? След, разбира се, като беше отстранен от СДС, от Костов и Сие. Мислите, че Камен Костадинов може да влезе, въпреки че говореха, че бил изборджията на века за него. Така му говореха. Изборджия, ама на структурата ДПС. Що не стране изборджия на някоя партия, дето няма такива традиционен електорат, да видиш какво ще се случи. Нищо. Така, и тия, ставайки притегателен център за такива, разбира се, там изведнъж се получи цяло ядро, които натрупаха много пари. Многото пари искат какво? Самостоятелна изява. И сега изведнъж, какво се случи? Как се случи?
горе-долу имаме представа, но не е дошъл момента да го разказваме. Там изведнъж на Нестор Несторов, сина му, депутат. Той е ли Нестор? Нестор Несторов, бившият градски прокурор на София, който после, между другото, някой ден трябва да се анализира и това нещо. Той курираше проектите, с които в последствие развиха неговите духовни ученици, известни като Петю Еврото, Ясен Тодоров и така нататък. Но изведнъж сина му, депутато, не само той, много хора, така, които нямат нищо общо с традиционният електорат на ДПС. И разбира се, така, вездесъщият феномен, феноменът на нашата политика Делян Пеевски. Какво се случи? Как се случи? Къде отидаха нещата? Откъде тръгнаха? Не знам. Но е факт, че Ахмед Доган им е изправен пред най-голямото предизвикателство в целия си политически живот от именно тая група от бизнесмени, които са далеч извън традиционният електорат на ДПС, но които успяха да си отгледат своя, как да кажа, лоялна прослойка в ДПС. По линия на достъпа до обществени поръчки, по линия на достъпа до всевъзможни блага, програми и така нататък. И сега забележете. От една страна дните викат, тия са дерибеите сте, което е верно. Те са дерибеи. Те, значи, дотегнаха на целото руса. От другата страна тия викат, да, ама тия са пак корумпирани, това, което също е верно. През корупция това си докараха. Значи, това е една битка, която би била нормална в коя да е българска партия. Но в ДПС това не само е неочаквано. Това е шокиращо. Защото на всички е ясно, че традиционният електорат на ДПС няма как да тръгне след друг, освен след Ахмед Демир Доган. Няма как да стане това. Но в същото време прослойката, която е отгледана, която, пак казвам, било то по линия обществени поръчки, било то по линия всякакви други финансови замисливости, било то по линия всякакви други достъпи до програми. И това е облагодетелствана сериозно, така наречената нова вълна в ръководството на ДПС. Те пък от своя страна са лоялни на другата страна. Сега въпросът е кой какво ще успее да привлече след себе си, дали ще се доведе до разцепление сред традиционен електорат или не. И още нещо, което е много важно. Докъде може да стигне изкушението да се разиграе етническата карта, ако коя да е от страните прецени, че загубите минават разумното, разумно приемливото за нея. Това поставя България в изключително опасна ситуация. Това е нещо, към което не трябва да бъдем безучастни. Не трябва да го гледаме като странични наблюдатели. Трябва да изразим категоричната си позиция. Така че, скъпи приятели, днес разкрихме опасността, която световните процеси така очертават за човешката цивилизация. Разкрихме и това, че дори ако човешката цивилизация успее по някакъв начин да се съхрани, това по никакъв начин не означава, че се съхрани и България. И ако има някой, който да бъде винен за това, което се случва, това сме всички ние. Всички ние, които стоиме така като безмълвени наблюдатели и си казваме, абе тия там да се оправят, това не ни касае. Касае ни. И дано да не го разбереме колко ни е касало тогава, когато една сутрин се събудиме и разберем, че България вече я няма. Да разберем, че ние вече не сме българите, които мислехме, че сме. Затова, скъпи приятели, оставям ви да помислите по въпроса, оставям ви да изградите собствената си позиция, без да се влияете от мнението на този, онзи. Влияете се само и единствено от здравият разум. Благодаря ви за вниманието. Приятна вечер.